13-тия ден от втория месец на лето 1867 семейството на самоковския гайтанджия Димитър Максимов и съпругата му Мариола се ражда поетът и даскал Христо Максимов. Патронът на нашето училище е един вдъхновяващ пример за отдаденост и упорит труд, за постоянство в преследването на целите си и сбъдването на мечтите си. За поколенията остава неговият всеотдаен труд и любов към народа, към делото на народното образование, към учителската професия, към непрестанното творчество в името на един по-добър живот чрез просвета. В днешния ден сме ви призовали в залата на читалище Паметник Отец Паисий, за да отдадем почит към битието и наследството на Христо Максимов, към трудовете и заветите му. Добре дошли, уважаеми гости! Днес ние празнуваме. Дати като днешната носят уникален заряд, защото ни изпращат на вълнуваща разходка към миналото, а там се крият много поводи за гордост. Щастливи сме, че нашият празник ще споделят господин Ангел Джоргов, кмет на община Самоков, госпожа Станимира Давидова, заместник кмет, отец Михаил и отец Любомир. Получихме поздравителни адреси от госпожа Деница Сачева, народен представител, от доктор Георги Максимов, племенник на нашия патрон, от синдикати СБНУ и Подкрепа. Госпожа Русица Иванова, началник на регионално управление на образованието София област. Госпожа Ирена Коцева, директор на ОУ Митрополит Аксентий Велешки. За празничен поздрав към всички ученици, учители, родители и гости давам думата на госпожа Антуанета Николова, директор на основно училище Христо Максимов. Добър вечер на всички, уважаеми господин Джоргов, уважаеми колеги, уважаеми ученици. Днес 185 години откакто съществува нашето училище в Долна махала. Това не са никак малко години. Това училище се утвърдило като образователна институция, която дава качествено образование на нашите ученици и вие сега ще видите какво могат те. Желая здраве, късмет на всички. Благодаря, че ни уважихте. Честит празник! Давам думата и на господин Ангел Джоргов. Уважаема госпожо Николова, уважаеми преподаватели в Христо Максимов, уважаеми ученици, уважаеми директори на останалите ни училища, радвам се, че сте уважили празника, уважаеми дами и господа, изключително се радвам, че присъствам на това събитие. Както каза и Тони Николова, училище Христо Максимов отдавна се е превърнало в институция не само в Долната махала, а и в цял Самоков. Аз виждам вие с каква любов ръководите училището. Това изключително много ме радва. Вашето училище е пример и за интеграция, за това как се прави това нещо, за което изключително много ви поздравявам. Аз, понеже съм повече по строителството, с вас сме си дали така и работиме по въпроса покрив да му направим това лято. Обещавам, че няма да спирам да работя, докато не се случи това нещо. 185 години от основаването е и отговорност, но аз съм сигурен, че по начина, по който вие с вашия колектив работите, нещата ще се случват добре и занапред. Благодаря ви, честит празник и весело изкарване на всички гости. Благодарим на всички за сърдечните поздрави, за респекта към институцията ни и към всички нас, продължителите на делото на Христо Максимов. Ох, изморих се. Силите ми се изчерпват.
Трудно ми е да продължа. Нужна ми е светлина. Ако скоро не успея да открия, ще угасна напълно. Страхувам се. Не бива да се страхуваш. Ела при мен. Какво търсиш? Коя си ти всъщност? Защо си толкова тъжна? Аз ли? На мен ли говорите? Кой ме вика? Ето, тук. Не се страхувай. Приближи се. Здравей. Кой си ти? Къде съм? На сигурно място си. Не се плаши. Тук има училище. Много старо, но и модерно. Красиво и приветливо училище. Децата получават знания, възпитание, обич, топлина, грижа, израстват, превръщат се в големи хора с мечти, идеали, цели и стремежи. Но ще ми кажеш ли все пак коя си ти? Аз съм Светулка. Светулка, но ти почти няма светлина. Да, именно не я търся отдавна. Изгубих я. Ако скоро не успея да я открия, ще угасна напълно. Ела, седи до мен. Сега учениците ще имат урок по история. Ще учат за миналото на училището, за живота и мисията на патрона на училището. Остани с мен. С колко много любов съградено, с колко вяра и с колко мечти за просвета и дух споделени на дедите ни славните дни. А годините бързо минават, отлитат от нас като миг. Този храм ни учи на знания и ни прави да бъдем добри. Тук пазим традиции стари и с тях ще тръгнем напред. Нека с нас се гордее България от успехите наши безчец. Наше родно любимо училище, ти събираш мечтите в едно. Ти отваряш вратите за знания с вълшебство на златно перо. Наше родно любимо училище, радостта ти събираш сега. На децата на днешна България с много смях и светлина. Искаш ли ти всичко да узнаеш, да научиш много за света, да спортуваш, пееш и играеш, тук при нас в училище ела. Нашето училище любимо, с нашите учители добри, дава шанс по пътя ни щастливо, да откриваме безброй звезди. Наше родно любимо училище, ти събираш мечтите в едно. Ти отваряш вратите за знания с вълшебство на златно перо. Наше родно любимо училище,
училище празнува? Празнува своя 185 годишен юбилей. Моето училище е младо, защото него вечен спътника младостта, звънкият и свях, игрите и песните, всеки ден са огласяли, огласят и ще огласят неговия прак. моето училище е богато, Защото неговите обитатели, децата, са най-голямото богатство на света. моето училище е гордо, Защото е научил и продължава да учи за живота. Способни, достойни и уважавани млади хора. моето училище е щастливо, Защото стотици поколения са се учили. Учат се и тук ще се учат на добродетелност, признателност и любов към родината. От тука започва земята ни, от рауна беден урач. От капките сухи пресмятани и тъжните песни поздрач. Че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне. И грей над земята ни ги издава 13 века до днес. че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне. И грей над земята ни ги издава 13 века до днес. От тука възмахва родината с гроб на незнаен юнак, където смъртта е преминала, смъртта не и вражият крак. Че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне. И грей над земята ни ги издава 13 века до днес. Че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне. И грей над земята ни ги издава 13 века до днес. На 13 февруари всяка година отбелязваме тържествено годишната от рождението на патрона на нашето училище. Училище с минало, Чиито опит усвояваме, настояще което градим, и бъдеще. което вярваме. Тази година се навършват 158 години от рождението на великия български учител, писател и публицист Христо Максимов и 115 години откакто училището ни носи достойно неговото име. Патронът ни Христо Максимов е имал кратък, но достоен живот, изпълнен с динамика, труд, творчество и мечти. Нека си припомним за неговото дело и идеи.
неговият съдържателен живот. Христо Димитров Максимов е роден на 13 февруари 1867 година в Самоков, в семейството на гантанджията Димитър Максимов и съпругата му Мариола. Завършва местното трикласно училище и по настояване на учителите баща му го изпраща да учи в Кюстендилската гимназия. Годината преди завършване на гимназията Христо е принуден да прекъсне обучението си по финансови причини. Само на 18 години, но със значително за времето си образование е назначен за учител. Тук, в Самоков, където остава в продължение на 5 години. По това време публикува първите си стихотворения. През 1889 година е неоснователно уволнен и следните 2 години е учител в Станимака, Асеновград. Там издава първата си стихосбирка «Нова гусла». Скоро и там го сполетява същата участ и се премества в Пловдив. Там временно работи в издателството на списание Дума, в което помества своите първи разкази. След това с другари и бивши сътрудници започва да издава списание Целина. През 1893 година Максимов започва издаването на списание Учител. През 1895 година става учител по български език в Френски колеж в Пловдив и започва да издава два пъти в седмицата вестник «Учителска дружба». През 1899 година се премества от Пловдив в София. След няколко месечна енергична работа подготвя и издава първата си книга на училищен алманах. Максимов подготвя и втори брой на алманаха, но не го издава. През 1901 година е избран за училищен настоятел. Както във всичко друго, така и в тази работа влага много жар. През един студен и мъглив ден, като настоятел приема членове в хладно помещение. Там предстоява часовете и този път туберкулозата го приковава към леглото. Умира на 13 април 1902 година в София. В своите издания Христо Максимов разкрива идеите си за българското образование. Стреми се да бъде полезен на учителството. Той иска българското дете да бъде знаещо и можещо, да расте добре, възпитано и отговорно. Открива една от най-важните тайни за всеки учител – да разбира и обича децата. Името Христо Максимов ще шепне за вечни времена на идващите поколения, за учителя, който даде всичко, що можеше на България, на нейната интелигенция и на българското училище. Ето го и неговият учителски марш. Далеч от нас богатство, награди и хвалби, далеч от нашето братство, безчестните борби. За работа сме жадни. О, дайте ни дела, да пръснем ние сме длъжни вековната мъгла. Целта ни е висока. О, дайте си ръка, в гърдини си облика, напред в борбата свята. Ленивите да бягат из нашите редове, наш цел висока, блага, на подвиг ни зове. Слънчев плащ погали с обични ковете, писмено създали за нас през вековете. Стари ни творили с пламенно перо, светлина дарили
нашата приказка за едно от най-старите училища в Самоков. Основно училище Христо Максимов. Страниците на летописната книга на училището ни отведат в далечната 1840 година. Родолюбиви българи от Долна махала изградили основите на черквата, въведение Пресветая Богородица. Тогавашният учител Георги Мирас въвежда в църковното училище при храма нова взаимоучителна метода. До 1860 година училището се помещава в частни къщи, а през 1861 година вече има собствена сграда, едноетажна постройка с лице обърнато на север към черквата. През двукрила врата се влиза в широк коридор. От лявата страна се намира учителската стая, а от дясната голяма класна стая. В църковното килийно училище работят 7 души, учители. Заниманията се водят целодневно, като се обучават само момчета, общо 45. Малко по-късно се създава първата училищна библиотека. Изнасят се редица театрални представления. През 1899 година се открива неделно девическо училище. Учениците учат в 4 отделения. От освобождението до 1910 година училището се смята административно заклон на училище Кирил и Методий. На 12 април същата година тогавашният главен учител Иван Кабрански дава предложение за отделяне на училището като самостоятелно. И така през 1910 година Долно-Махленското училище е преименувано в Народно първоначално училище Христо Максимов. До 1925 година за база на училището се ползват голямата и малката саравска къща. Училищното настоятелство решава да построи ново здание. Никола Сребърников дарява част от местността Широката планина и средствата от нейната продажба се влагат в изграждането на училището. На 16 февруари 1925 година започва изкопаването на основите. Благодарение на помощта на учителите и учениците, то е построено само за 11 месеца. На 24 януари 1926 година тържествено осветена и открита новата училищна сграда от господин Никола Найденов, министър на народното просвещение. На 25 януари 1926 година учебните занятия започват в новата сграда. До 1926 година новото училище е едноетажна сграда с главен учител Пенчо Пенчев, родом от град Самоков. На 1 февруари 1932 година е открита безплатна ученическа трапезария. В Зеленчуковата градина учениците сами отглеждат продукти за трапезарията. На 22 октомври 1933 година е открит паметникът на Христо Максимов. Създава го скулпторът Кирил Кадиев от град Хасково. През 1953 година училището става пълно основно с детска градина, 5 начални класа и 3 прогимназиални. През 1961 година започва строежът на физкултурен салон, работилница,
кабинети. И така до днес. Ученици и учители вървят ръка за ръка, за да преодоляват трудностите по пътя, който ни е завещан от първите. Дръзнали да изградят храма на знанието в Долна Махала. Учителят, той горд е и изстрадал, с ум, сила, вяра и сърце дарен, и не защото е учител станал, а защото за учител е роден. Учителят е географска карта, разглеждана с любов и интерес, наскочила и норми, и стандарти, за да го има утре, още днес. Учителю, на теб са ти длъжници, поетите на всички времена. От огъня твоите зеници са пламвари сърца и знамена. А ти гориш, безимен и скромен, от теб живота става по-красив. Не ти е нужен паметник огромен, щом гледаш с погледа на всеки жив. Затуй, наместо паметник гранитен, ти спомените наши си изгрял, и всеки помни по един учител, и стръмното ръката му подал. Учителят е географска карта, разглеждана с любов и интерес, надскочила и норми, и стандарти, за да го има утре, още днес. Душата на учителя е тиха, тя никого не иска да надвика. Изглежда ли, че въгъла се гуши? О, будна е, тя будна е и слуша. Душата на учителя, душата е скромна, като нейната заплата. На чай и книга само е доволна, унази книга за душата болна. Душата на учителя е свята. О, моля ви, не дейте я премята. Душата на учителя, душата, у думи се нуждае, не от злато. Добра и внимателна, за да бъда с чисто и снежно сърце, обична и вярна, честна и силна, с усмивка, сияйно лице. Изпълнен с обич, изпълнен с вяра, създаваща само добро. Нежи с надежди, с мечти и стремежи, мечтите ми пълни с любов.
сме, че в днешния ден имаме възможността да изразим признателността и респекта си към нашите преподаватели, да почетем патрона си, както и всички онези велики хора, благодарение на които езикът ни, както и самата ни родина, са се съхранили през вековете. Училището има впечатляваща история и всъщност то е второто най-старо в града. Съчетава традиции и модерност, история и визия за бъдещето. Тук всички учители години наред пръскат светлината и знанието на добротата по хиляди ученици. А най-хубавото е, че и аз получих малко светлинка за себе си. Не мога да повярвам. Трябва! Това е една от най-добрите институции в града. Нека да се разходим в класните стаи, за да видиш как протича учебният процес и по други учебни предмети.
На 13 февруари Основно училище Христо Максимов празнува 185 години от създаването си и 158 години от рождението на нашия патрон Христо Максимов, който е велик самоковец, писател, будител, възрожденец. Имаме и екземпляр от неговия училищен алманах, който е написал. Имаме много поводи за гордост с нашите ученици и колеги, които участват в различни конкурси, олимпиади, състезания, класирани на призови места. Горда съм, че тук всички се учат взаимно. По-младите черпят опит от колегите, които имат повече такъв. Училището се изградило от много утвърдени колеги, професионалисти преди нас. Такива ще има и след нас, но съм горда, че минало, настоящо и бъдеще се сливат и колегите и учениците всеки е дал част от себе си за развитието на нашето училище. На училището Христо Максимов можеше днес да бъде тук с нас и да види как всички ученици продължават мисията му. Със сигурност би бил горд и щастлив. Започвам да усещам прилив на енергия. Силите ми се завръщат. Сега отново ще те преканя да насочиш погледа си към екрана, защото предстои да видиш по какъв впечатляващ начин ученици от 6-ти клас продължават мисията на патрона си и правят пребиваването си в училище още по-смислено и пълноценно. Защо избрахте името Максимовски свят за вашия училищен вестник? Избрахме това име, защото искахме да подчертаем, че вестникът отразява животът и идеите на нашето училище Христо Максимов. Какво ви вдъхнови да създадете училищен вестник? Вдъхнови желанието да обединим всички в училището и да покажем, че всеки има какво да сподели. Каква е основната цел на Максимовски свят? Основната ни цел е да информираме, обединяваме и вдъхновяваме учениците и учителите чрез интересни истории, полезни съвети и споделяни преживявания. Какви теми ще включва вестникът? Ще включваме теми като училищни събития, успехи на учениците, интервюта с учители, култура, наука, спорт и други. Как ще включвате други ученици в създаването на съдържанието? Ще направим кутия с предложения, анкета и така ще разберем какво обичат да четат учениците. Какви предизвикателства срещнахте, докато подготвяте първия брой? Събирането на децата, как да бъдем добър колектив, обработката и като цяло разбирането между нас. Какво послание искате да отправите към учениците чрез вестника? Нашето послание е да бъдете активни, смели и креативни. Но тези ученици са истински журналисти. Колко интересен е вестникът им. Издават го отскоро, но за сметка на това направата му влага душа и сърце. Следващият урок, в който ще се включим, ще бъде урок по родолюбие. Ще ни го представят ученици 2 и 4 клас. С радост ще се включа.
България, че кой ли я не знае, на здравец и на рози тя охае, в небето чак опират планините, като море са ширни равнините. Земята ражда жито благодатно, най-сладки плодове и грозде златно. Най-хубавите песни тук се пеят, най-светлите звезди над нея греят. От Бога с райска хубост надарена, предавана, разпъвана на кръст, батак измъчена, на шипка извисена, земя от песен и земя от кръв. Нашарена с неокълтими багри, като вълшебен кипровски килим, в такава спомена за Калиакра и мъката на Самуил. България от пепел и от рози, в пропаст хвърляна и стреляна с куршум, възкръснала с очите на апостола, в родопско утро и в тракийски звон. И долетя през вековете, докато сме на тази земя, да носим в скута на сърцето България и песента. Една красива вечер ясна, след детският ми весел ден, в очите ми звездица блесна, като наречена за мен. И чух, макар че бе далече, макар звездица тя да бе, как с маминия глас ми рече, това е твоето небе. Едно щурче в сенокоса, под приказна дъга, след дъжд, тъй както крачех с крачка боса, бе само миг, един чудесен, след той щурчето онемя, но беше казал с песен, това е твоята земя. Ще мине време, ще порасна, но от сега се вричам, че все ще е с мен звездата ясна и българското ми щурче. И ще ми стоплят
все сърцето до сетния ми Божий ден, земята българска небето, прегръдка майчина за мен. Аз искам вековете да събудя, за да открия живите следи на думите в пътя труден, вдълбал живота ни бразди. Мечтая с върхове да разговарям и уча звуците на тази реч, с която жива и до днес България горена с огън, сечена от меч. Българио, и вчерашна, и днешна, и утрешна, Българио, поклон, поклон пред Тебе, майко, безутешна, въздигнала до Бога своя трон. Бъди и остани през вековете, земя, покръстена от мъдър хан, земя, ухана като равно цвете и горда, като стария Балкан. И всичките истории повтаря, поне докато първо не запомним, че бъдеще се пише само с вяра и с това почувство, че не сме бездомни. Какво да сторя, майко безодешна, освен да кажа в твоите беди: Българио, и вчерашна, и днешна, и утрешна, Българио, бъди! Вятърът вечерен ми нашепва приказки за стари времена. Слушам го, а мен сърцето трепва, е той за моята страна. Минала през гори и неволи, падала и ставала без край. Борила се с хиляди незгоди, не си тук, родино земен рай. Молитва за тебе, Българио моя, отправям с надежда в тягостни дни. При теб ще остана завинаги твоя свещена земя на велики реди. Молитва за тебе, Българио моя, отправям с надежда в тягостни дни. При теб ще остана завинаги твоя свещена земя на велики реди. Силата на Ботев и на Левски нека те закриля, роден дом. Ти прости ми грешките човешки, с любов изпращам ти поклон. Молитва за тебе, Българио моя, отправям с надежда в тягостни дни. При теб ще остана завинаги твоя свещена земя на велики реди. Молитва за тебе, Българио моя, отправям с надежда в тягостни дни. При теб ще остана завинаги твоя свещена земя на велики реди. Защо е слънцето, ако не грее над българската хубава земя? Защо е вятърът, ако не пее в разцъфналите пролетни жита? Аз мога да обичам и да страдам и дълго да очаквам радостта, но никога не мога да престана да те обичам, българска земя. Прекланям се пред твоите герои, най-светлите ти, горди синове. Пътеката хайдушка все ме води към твоите бунтовни върхове. И не забравям твоите вехти рани, удивия и кървав ятаган. И в песента ми, и в радостта ми развява грива твоя стар Балкан.
Не искам чуждо слънце да ме грее. На мен ми стига радостта, че само тук за мене слава и пее и тук ще се превърна на трева. Аз мога да обичам и да и да страдам. И дълго да очаквам радостта. Но никога не мога да престана да те обичам, българска земя. Това сме ние днес. Обичаме родината и родния си град така, както ни е завещал патрона ни. Растем щастливи в свободна страна и се радваме на едно прекрасно, щастливо детство. А слънце на ресниците си нося и вятър на протегнатите длани и тичам пак усмихната и боса по камъчета бели и огряни. Дърветата коси зелени свеждат и облаци, платна издути, бели, очите ми усмихнати поглеждат ме и птици полет спрели. Аз тичам, като пролет вълнокрила, по-бърза от лъчите, ветровете
и бисери на радост мен съм скрила на детството, най-хубавото цвете. 5 стотинки в джоба, лимонада и легенче с малка книжна лодка, скъсани сандали, лятна радост, динено фенерче, ластик, топка. Снимка, черно-бяла, синьо цвете, марки и колекцият миди, панаири, захарни петлета, лексикон и шапка невидимка. Сок от бъс, фили с лютеница, хвърчила, ваканции, вълшебства, лястовици на ята по жиците. Детство мое, мое свидно детство! Слави сложих си в сърцето, вчера с тези две ръце, да запее под небето моето мъничко сърце. За децата вечер пея и за янтра пея аз след приказка живея и съм винаги при вас. Аз след приказка живея и съм винаги при вас. Обичано от мене детство, пристигнало от сън небесен, сега пред моето вълшебство поднасям тази моя песен. Обичано от мене детство, пристигнало от сън небесен, сега пред моето вълшебство поднасям тази моя песен. Знае татко, знае мама, знаят вече всичките, само с песента голяма детското сърце расте. Пея, пея си за смяна, от зори до вечерта, детство песента ми стана и принцеса ми е тя. Детство песента ми стана и принцеса ми е тя. Обичано от мене детство, пристигнало от сън небесен, сега пред моето вълшебство поднасям тази моя песен. Обичано от мене детство, пристигнало от сън небесен, сега пред моето вълшебство поднасям тази моя песен. Обичано от мене детство, пристигнало от сън небесен, сега пред моето вълшебство поднасям тази моя песен. Това беше като урок по щастие. Урок за свободата и радостта от това да бъдеш дете. Да сбъдваш мечтите си. Да вярваш в чудесата и вълшебствата. Да гониш вятъра с хвърчило. Да тичаш бос и да сбъдваш мечтите си. А знаеш ли кое е най-хубавото на детството? Приятелството. Понякога те остава за цял живот. Друг път са кратки.
но ни носят опит и мъдрост. Третокласници ще ни покажат урок по приятелство и ще ни учат, че приятел е този, който знае песента на сърцето ти и може да ти я запее, дори когато си я забравил. Които в мен открих, тъй както са ми хрумнали, на тебе посветих. Приятелю, приятелю, от детските ми дни, красив и занимателен, такъв си остани. Най-хубавите думички, които в мен открих, тъй както са ми хрумнали, на тебе посветих. Приятелю, приятелю, от детските ми дни, красив и занимателен, такъв си остани. Приятелю, приятелю, от всички най-любим, за мен ще си приятелю, до край незабравим. Какво, че сме пораснали, нормално е това, по-важни са прекрасните, сърдечните слова. Приятелю, приятелю, от всички най-любим, за мен ще си приятелю, до край незабравим. Какво, че сме пораснали, нормално е това, по-важни са прекрасните, сърдечните слова. Които в мен открих, тъй както са ми хрумнали, на тебе посветих. От изгревите алени над леси поскрешир, до миговете залези играехме без спир. Приятелю, приятелю, от всички най-любим, за мен ще си приятелю, до край незабравим. Какво, че сме пораснали, нормално е това, по-важни са прекрасните, сърдечните слова. Приятелю, приятелю, от всички най-любим, за мен ще си приятелю, до край незабравим. Какво, че сме пораснали, нормално е това, по-важни са прекрасните, сърдечните слова. Ще бъдем ли приятели за винаги, Пух? Да, пращчо, дори и за по-дълго. Ако някога дойде ден, в който не сме заедно, трябва да знаеш някои неща. Ти си по-смел, отколкото вярваш, по-силен, отколкото изглеждаш и по-умен, отколкото си мислиш. Но най-важното нещо е, че независимо дали сме разделени, аз винаги ще бъда от теб и винаги ще те обичам. Ако някой ден се случи така, че не може да ме виждаш повече, ако някога дойде ден, в който не можем да бъдем заедно, ме сложи на топло в сърцето си, а аз ще остана там за винаги. Истинският приятел, дори от разстояние, винаги ще държи ръката ти. Той е в сърцето ти, както и ти си в неговото. И така сте винаги заедно. Живота му зависи.
ти живееш 100 години, аз искам да живея 100 години без един ден, така че никога да не живея без теб. Да. Нищо. Просто исках да съм сигурен, че те има, Пух. Ден без приятел е като гърнце без нито капка мед. С вас тук се чувствам прекрасно. Усещам как силите ми се завръщат, а времето, което прекарваме заедно, се превръща в едно незабравимо преживяване. А ти, Мечо Пух, с твоите приятели и урокът по приятелство, научихте всички ни на едни от най-ценните уроци. Благодарим ви! Забравих да ви кажа и още нещо. 3 важни неща има в човешкия живот. Първото е да си добър, второто е да си добър и третото е да си добър. Запомнете това. Довиждане, приятели! Да видим какво са подготвили шестокласници за своя урок по доброта. Доброто е като светлина. Трудно е да го видиш, ако не го търсиш. Но днес ще ви разкажа за моите съученици от 6-ти клас, които откриха колко силна е добротата, когато е споделена, и затова искат да я споделят и с вас. Вижте, намерих стара, много стара книга, но това, което пише в нея, е толкова красиво, защото е свързано с добротата. Доброта ли? А какво всъщност е добротата? Усмивка, чиста в тъмнината, подадена без зло ръка. Слова, не чакащи отплата, жест малък, но за друг значим. Доброта ли? Наричана е с много имена. Върви по пътя си, раздава топлина. Раняват, но не униват. Не се натрапва, търпеливо чака. Обича малките и простички неща. Това е добротата, създадена преди света и днес се ражда на земята, като месия за човешката душа. И аз намерих нещо за добротата в моята книга. Чуйте, много е хубаво. Когато си беден, когато си слаб, когато трепериш за късчето хляб, когато от всякъде, кой както свари, препъва те с крак и ти удря шамари. Не дей се отчайва, не дей се навежда, не си позволявай да губиш надежда, защото макар да е жилаво злото, в човека все пак побеждава доброто. Какво добро направи днес? Прошепна ли най-мила дума? На някой просяк без адрес? Подаде ли хляб безшумно? А ти, надежда, някому дари ли днес? Сълза изтрили на сирак и вдъхнали на болен сили? Приятел подкрепи ли пак? А на теб, какво добро ти се случи днес? Спаси ли малко гладно птиче? Погали ли бездомно куче? Подмина ли небрежно букука, изхвърлен на земята? Донесе ли щастлива вест? На всички въпроси, зададени към мен, ще ви отговоря с едно любимо мое стихотворение. Понякога съм толкова добра, че цялата изтръпвам и боли ме, и вените ми, сплетени в гора, ми търсят ново, благородно име. Понякога съм светла като мед, тогава светли устни ме обичат. Понякога съм златен слънчоглед, красив като главата на момиче. Понякога съм бяла и добра. Сега всички разбрахме, че са нужни надежда и добри очи, и в душите нежна песен да звучи. Да, трябва обич и искрица доброта, за да заблести света от красота. Добротата е магия, която всеки от нас носи. Нека я използваме. Светулке, виж се, та ти цялата грееш. Да, чувствам се прекрасно. Сякаш почти върнах силата си, за да бъда както преди. Усещам, че ми трябва още съвсем мъничко, за да бъда както преди. Мисля, че това, което все още ти липсва, е едно чудно пътуване към корените ни, към най-ценното и важно нещо, което има в живота си – семейството. Приказа танц за силата на семейната обич ще ни представят първокласници.
Светлината ти ме светява, но е прекрасно усещане. При вас намерих смисъла, силата и всичко онова, от което се нуждаех, за да върна светлината си. Дадохте ми безценни и незабравими уроци, които ще останат завинаги в сърцето ми. Благодаря ви, приятели! Това сме ние днес. Това е нашето училище. Днес нас започва летописната книга, но ние старателно и с чувство на гордост ще я списваме, за да се знае за нас. От миналото вземаме огъня, а не пепелта. Посрещаме празника с усмивка, но и с увереност, че сме възпитаници на училище с достойно минало и богати традиции. Ще следваме заветите на нашия патрон, ще разказваме за живота и делото му, за любовта му към родината, учителството и децата. Ще вървим ръка за ръка и ще следваме пътя, завещани от първите, дръзнали да запалят светлината на знанието. Отправяме поглед към бъдещето с надежда и със светлата и чиста Максимова вяра. Твърдо вярваме в бъдещето. То е светло, славно. То не мяза на днешното. То е реално. Ще вървим ръка за ръка и ще следваме пътя, завещани от първите, дръзнали да запалят светлината на знанието. Светето преди да разцъфти, когато падне птицата преди да полети, когато зрака светлината затъмни, когато спре земята преди да се завърти, когато те препънат преди да си прекрачил ти, когато те ударят преди глава да вдигнеш ти, когато ти се плаче преди да си отворил очи, когато ти се пее, а усещаш, че мълчиш, тогава нека бъде светлина, светлина. Нека има цветя, нека бъде любовта, любовта. Нека има деца. Когато се удариш в решетките на своята свобода, когато мразиш силно, а мечтаеш любовта, когато ти спадаш, а си мислиш, че летиш, когато ти се пее, а усещаш, че мълчиш, тогава нека бъде светлина, светлина. нека има цветя, нека бъде любовта, любовта. нека има
всички, че уважихте нашия празник. Това сме ние, учители, ученици. Благодаря ви, колеги. Без вас това нямаше как да стане. Благодаря ви, мили деца. Вие сте голямото семейство на Основно училище Христо Максимов. Благодаря на всички.